Амишите са световно известни със своя непретенциозен стил на обличане, използването на конски карети и отхвърлянето на почти всички съвременни технологии. На пръв поглед изглежда, че водят тих живот, откъснати от темпото на днешния свят. Но в затворените им кръгове циркулират истории, които рядко излизат наяве. Зад строгите им правила се крият случаи на мълчаливо насилие, вътрешни санкции и рядко споменавани семейни конфликти. Споменават се също тайни икономически дейности, връзки с външни лица и необясними изчезвания. Младите мъже живеят в страх от отхвърляне, докато жените са обременени с задачи и контрол, които не могат да избегнат. Всичко това се случва под маската на абсолютен ред. Какви тайни се крият зад това мълчание? Какви истини остават неизказани? Добре дошли в Мъндър. Да започваме. От преследвани бунтовници до затворена секта. Скритият произход на амишите. През 16 век Европа преживява период на религиозни конфликти. Няколко реформаторски движения се появяват в отговор на това, което те виждат като злоупотреби от страна на католическата църква и протестантските власти. Сред тези групи са анабаптистите, които отхвърлят кръщението на бебета и се застъпват за строго разделение на вярата и управлението. Скоро те са атакувани както от гражданските, така и от религиозните власти, които ги смятат за заплаха за обществения ред. От тази група се появяват менонитите, последователи на Мено Симонс, бивш холандски свещеник, който се застъпва за мирен живот, отхвърляне на насилието и прост начин на живот. Но не всички са съгласни. Якоб Аман, швейцарски проповедник, смята, че менонитите са станали твърде гъвкави. В края на 17 век той се отделя и основава свое собствено движение с по-строги правила, пълна изолация и абсолютно подчинение. Неговите последователи по-късно ще бъдат известни като амиши. След разделянето натискът продължава. В региони като Швейцария, Елзас и Южна Германия, амишите са били подлагани на конфискации, глоби, експулсиране и постоянно наблюдение. Начинът им на живот е създавал неудобства за местните власти, които са ги възприемали като проблем. За да избягат, много семейства прекосяват Атлантика, търсейки място, където да могат да следват правилата си без външна намеса. Северна Америка им предлага тази възможност с евтина земя и религиозна свобода. Първите амишки общности пристигат в Пенсилвания през 18 век. От самото начало те се открояват с отхвърлянето на градския живот и съвременните технологии, но и с способността си да живеят самостоятелно. Те сами отглеждат храна, строят домовете си, отглеждат животни и произвеждат почти всичко, което използват. Езикът, който говорят, известен като пенсилвански холандски, засилва идентичността им като затворена група. Те рядко общуват с външни хора. Всичко се върти около вътрешните им правила. Изолацията им не е просто доброволно решение. Те са били възприемани от другите като странни, остарели и в някои случаи пречка за прогреса. Те са се женили само помежду си, не са приемали външни посетители и всичко се върти около религиозните им събрания. Тази форма на организация засилваше лоялността към групата преди всичко. С течение на времето тази изолация продължи. Появата на електричеството, автомобилите и индустриалният растеж не промениха правилата им. Въпреки че някои групи приеха практични решения като използване на батерии или наемане на външен транспорт, повечето останаха паралелно общество със собствени правила, не в крак с останалата част от страната. Една от основите на тази изолация беше създаването на кодекс от неписани правила, които разделяха това, което е прието, от това, което е забранено. Въпреки че тези правила варираха леко в зависимост от района, целта им винаги беше една и съща – да поддържат вътрешен контрол и да предотвратяват отклонения. Санкциите варираха от предупреждения до пълно изключване от групата. Общността нарастваше. През 1900 година в Съединените щати има около 5000 амиши. До 1950 година те вече са близо 20 000, а в началото на 21 век те наброяваха над 250 000. Това не се дължеше на пристигането на нови членове, а по-скоро на размера на семействата им,
които обикновено имаха повече от 6 деца, и на факта, че повечето млади хора решиха да останат в групата. Те също така се разшириха до щати като Охайо, Индиана, Ню Йорк и Мисури. Въпреки че отхвърлиха много предложения, те успяха да се адаптират по някои начини, за да поддържат икономиката си, без да се откажат от принципите си. Например, можеха да използват нает транспорт за определени пътувания или да имат телефонни кабини далеч от дома, само за спешни случаи. Тази ограничена гъвкавост им помогна да продължат да работят, без да зависят от външни източници. Начинът, по който образоваха децата си, беше друг елемент на контрол. Училището завършваше на 14-годишна възраст. След това юношите се присъединяваха към земеделска, занаятчийска или домакинска работа. Възможностите за обучение извън групата не само бяха избягвани, но и бяха разглеждани като риск за вътрешната стабилност. Днешните амиши са потомци на онези, които първи са мигрирали. Те са една от малкото групи, които са издържали векове на промени, без да променят основата си. Тяхната изолация не е продукт на невежество или изостаналост. Това е организиран избор, поддържан с дисциплина, част от структура, създадена да се самоиздържа без промяна. Всеки аспект от живота им следва правила, определени преди векове, предназначени да гарантират едно нещо – че групата няма да се разпадне. Невидимата сила на вярата. Как амишите контролират отвътре духовният живот сред амишите е организиран в местни области, наречени дистрикти. Всяка от тях включва между 20 и 40 семейства, в зависимост от размера на земята и броя на хората, живеещи в района. Те не строят църкви или обособени места за молитва. Церемониите се провеждат в частни домове, като се редуват между домовете. Срещите се провеждат на всеки 2 седмици и продължават няколко часа. Те съчетават библейски четения, древни песни, колективни молитви и послания за това как да се живее в групата. Властта е в ръцете на конкретни фигури – епископа, служителите и дякона. Епископът взема основните решения. Той наблюдава кръщенията, бракосъчетанията, изключването и спазването на вътрешните правила. Служителите проповядват и си сътрудничат по важни въпроси. Дяконът се занимава с практически задачи, като например разпределяне на помощи на нуждаещите се и координиране на общите блага. Никой от тях не получава заплащане. Всички продължават да работят на полето или в работилници, без привилегиите на своята духовна роля. Лидерите не се избират чрез гласуване или кампания. Когато се освободи позиция, се следва вътрешен процес, при който членовете предлагат имена на мъже, които смятат за подходящи. След това се провежда лотария с помощта на маркирани библии. Който получи скрития символ, се счита за божествено избран. Този човек заема позицията до живот, освен в случаи на здравословно състояние или сериозно заболяване. Кръщението не се извършва в ранна детска възраст. Разрешено е само между 16 и 22 години. От този момент нататък човекът е напълно интегриран. Той може да се жени, да гласува в групови решения и да се ангажира с колективни норми. Тази стъпка включва приемане на религиозен контрол и следване на начина на живот без протест. Сватбите се провеждат между ноември и декември, когато приключва селско-стопанската работа. Церемониите не са в храмове, а в семейни домове. Те продължават цял ден и няма празненства, както в други култури. Булката носи тъмно-синьо или лилаво. Бялото се счита за символ на суета. Подаръците не са лични, а полезни. Инструменти, платове, предмети от бита. Бракът е пълно обвързване. Няма развод. Ако връзката стане обтегната, е възможна само неформална раздяла, без да се прекъсва религиозната връзка. Ключов момент в религиозния календар е Господната вечеря, която се празнува 2 пъти годишно. Тя включва лични изповеди, измиване на краката между членове от един и същи пол като знак на смирение и раздаване на безквасен хляб и вино, приготвени от общността. За тази церемония са необходими няколко седмици подготовка. Споровете между членовете се разглеждат, поднасят се извинения и се разрешават всички проблеми преди събитието. Само тези, които са кръстени и с добра репутация, могат да участват пълноценно. Религиозният контрол надхвърля ритуалите. Има срещи, наречени безпрехюнген, прегледи, където се оценяват провалите в групата.
Тези срещи могат да варират от злоупотреба с устройство до семейни конфликти или лошо поведение. Наказанията варират в зависимост от случая, но винаги се стремят да защитят вътрешното единство. Духовното формиране започва от ранна възраст. В училищата на общността Библията е централна. Изучават се и древни химни, както и се преглеждат груповите истории. Вкъщи семействата посвещават време на молитва, особено преди хранене и в края на деня. Децата се учат, че уважението към родителите им е част от техния религиозен дълг. Майките играят важна роля в обучението в дома. Има разлики между общностите. Някои следват по-строга линия, като например Стария ред. Други са по-отворени, като например плажните амиши или Новия ред. Всяка интерпретира правилата по свой начин. Някои позволяват определени технологии, други не. Някои взаимодействат с външния свят, трети го избягват напълно. Въпреки това, всички те са съгласни с основите. Споделена вяра, късно кръщение, отхвърляне на индивидуални решения и ценността на живота в група. Властта не зависи от харизматичен лидер. Няма пастори с пълна власт или видни проповедници. Системата е разделена, но винаги се основава на едни и същи принципи. Всеки район управлява делата си автономно, но никога извън общата рамка. Тази организация е това, което им е позволило да преживеят вътрешните разделения и да оцелеят поколения наред. Забранено детство. Работа, правила и тишина в света на амишите. В амишските общности детството е белязано от отговорности още от много ранна възраст. От 4 или 5 годишна възраст децата вече са част от ежедневната работна сила. Дъщерите помагат в кухнята, грижат се за по-малките си братя и сестри, перат дрехи или шият. Синовете придружават родителите си на полето, хранят животни, събират яйца, чистят конюшни и се учат да използват основни инструменти. Работата не се възприема като задължение или наказание, а по-скоро като нормална част от израстването. Формалното образование има ясни граници. Децата посещават едностайни общински училища и отпадат след завършване на 8 клас, около 14 годишна възраст. Предметите включват четене, писане, проста математика, правопис, основна география и религия. Английският и немският език също се преподават като функционални езици, въпреки че в ежедневието се използва пенсилванско-холандският диалект. Учителите винаги са членове на групата, без университетско образование, но с опит в околната среда. Целта на училищата е да затвърдят принципите на групата. Преподават се уважение към по-възрастните, смирение, сътрудничество и послушание. Оценяванията не целят по-нататъчна образователна кариера. Целта е само да се гарантира, че децата могат да четат религиозни текстове, да се справят с основна математика и да се адаптират към обществената среда. Развлекателните дейности са прости – групови игри, песни и домашни спортове. Дисциплинарните правила са строги, но не екстремни. Леки физически наказания са приемливи у дома, въпреки че рядко се използват в час. Правилата са ясни. Не прекъсвайте възрастните, не повишавайте тон, не се противопоставяйте на инструкциите и не се опитвайте да се отличавате. От ранна възраст децата се учат да действат с простота и да не се стремят да се отличават. Похвалите се дават внимателно, за да не се предизвикат негативни нагласи. В допълнение към класната стая, практическото обучение е приоритет. Момичетата развиват умения като шиене, готвене, консервиране на храна и градинарство. Момчетата се учат на дърводелство, ковачество, работа с животни и ремонт на инструменти. По време на юношеството домашните се увеличават. Момчетата работят във ферми или в работилници, а момичетата се грижат за дома или помагат в семейни бизнеси като пекарни или продажба на домашно приготвени продукти. Връзките между децата се формират в рамките на една и съща местна група. Те винаги играят под наблюдението на възрастни. Забавляват се с криеница, състезания или песни. Момичетата правят кукли без лица с майките си, докато момчетата изработват дървени играчки. Закупуваните отвън артикули са сведени до минимум, за да се намали контактът с външния свят. Тинейджерите участват в събирания, наречени пеене, където пеят химни и традиционни песни. Тези събития служат и като място за срещи с потенциални партньори. Правилата на ухажването са много строги. Няма частни срещи или публични жестове на обич.
Целият процес се следи отблизо, за да се запази дискретност и скромност. Връзката между родители и деца е белязана от фиксирани иерархии. Бащата има последната дума по важни решения, като например преместване, финансови въпроси или дисциплинарни въпроси. Майката е отговорна за грижите за децата и преподаването на правилата от ранна възраст. И двете роли са определени от групата и не се поставят под въпрос. Въпреки че не живеят напълно изолирани, съвременният свят остава на дистанция. Децата виждат коли, преминаващи близо до техните полета, чуват за телевизия или компютри в случайни коментари и понякога имат кратък контакт с външни съседи. Но тези препратки се управляват внимателно в дома. Любопитството не се насърчава или желанията извън одобрения начин на живот не се насърчават. Родителите учат, че това разделяне е форма на защита, а не наказание. Детството преминава без екрани или електронни устройства. Денят се върти около работа, учебни занятия, семейни молитви и групови задачи. Тази фиксирана структура е предназначена да внуши на децата основните ценности от ранна възраст. Да бъдат полезни, да не се открояват, да полагат усилия и да спазват правилата. Натискът за спазване на тези насоки пада върху всяко семейство, подсилен от бдителността на съседите и контрола на вътрешните власти. Неписаният закон, който контролира всяка секунда сред амишите Орднунг, е кодексът, който регулира как трябва да живее всеки член на тези общности. Той не е записан или съхраняван никъде, но всеки го знае и уважава. Всяка амишка група има своя собствена версия, с местни вариации, които определят практически детайли. Как се обличат, какви инструменти могат да използват, как трябва да изглеждат къщите им и какъв тип технологии са разрешени. Тези правила се предават от уста на уста и се подсилват от примера и натиска на религиозните водачи. Епископът и дяконите са отговорни за тяхното прилагане. От кръщението нататък, всеки член трябва да ги спазва безпрекословно. За разлика от много църкви, където правилата се отнасят само за духовни въпроси, тук те контролират цялото ежедневие. Правилата уточняват точно как трябва да се обличат. Жените носят прости, тъмни дрехи без шарки или украшения. Видимите копчета или ципове са забранени. Мъжете носят скромни панталони, тиранти, шапки с широка периферия и обикновени ризи. Обувките са функционални без марки или декорации. Водещият принцип е да се избягва суетата. Изпъкването се не одобрява. Използването на лични автомобили също не е разрешено. Вместо това, те пътуват с конски карети, известни като багита. Понякога, когато трябва да пътуват на дълги разстояния по здравословни или служебни причини, те могат да платят на някой отвън да ги вози. Но това разрешение се дава само ако не застрашава ценностите на групата. Притежаването или шофирането на автомобил се счита за сериозно нарушение. Вътре в домовете електричеството от електрическата мрежа не е разрешено. Маслени лампи, фенерчета с батерии или малки двигатели се използват за специфични задачи. Печките работят на дърва или газ. Мебелите са основни, полезни и без украса. Няма картини, големи огледала или декоративни предмети. Средата трябва да е трезва, без разсейващи фактори. Всичко се върти около семейството и религията. Същият контрол важи и за образованието. Децата учат само до 14 годишна възраст в училища, създадени от общността. След това те са интегрирани в селско-стопански, домакински или работилнически задачи. Няма възможност да продължат обучението си навън. Не се преподават напреднали предмети или съвременни теми. Това, което им се дава, са основни умения – четене, писане, събиране и спазване на морални правила. Целта не е да ги подготвим да си тръгнат, а да останат. Социалният живот също е ограничен. Разрешените дейности включват религиозни събирания, групови хранения, колективна работа като изграждане на зърнохранилища и религиозни събития. Приятелства и партньорства се формират само между членове на една и съща група. Разговорите с външни хора са рядкост и винаги се наблюдават. Този начин на живот се стреми да пресече всяко външно влияние. Ако някой наруши правилата, има последствия. Първоначално му се отправя директно предупреждение. Ако не коригира поведението си, лидерите се срещат с него
и могат да наложат по-сурови мерки. Най-сериозното наказание е изключване, което означава прекратяване на принадлежността към общността. Наказаният не може да участва в срещи, хранения или общи дейности. Дори роднините му трябва да стоят далеч от него. Те спират да говорят помежду си и се ограничават до най-необходимото. Не всички общности са еднакви. Някои позволяват определени технологии, ако се използват за работа, като например телефони, разположени извън дома, или моторизирани селскостопански машини. Други отхвърлят всичко, което намирисва на модерност. Решенията се вземат групово, като се стреми да се поддържа баланс между вярванията и ежедневните нужди. Орднунг е повече от набор от правила. Това е начин да се определи кой остава и кой се отклонява. Спазването му не само осигурява ред, но и засилва чувството за принадлежност. Благодарение на тази система всеки човек е наясно какво се очаква от него и какво не може да прави. Всичко, което е извън правилата, се счита за заплаха. Ето защо те са толкова внимателни. За амишите спазването на тези правила е начин да защитят вярата си, семейната си единица и приемствеността на групата. Правилата не са там, за да се обсъждат. Те са основата, която държи всичко заедно. Чрез този колективен контрол, всеки знае своето място, какво трябва да прави и последствията от отклоняването от установения път. Тежестта на командването. Как живеят и се подчиняват мъжете, амиши, мъжете в амишския свят играят ключова роля в поддържането на структурата на групата. От ранна възраст те са готови да поемат работни, семейни и религиозни задължения. От 5 или 6 годишна възраст те придружават родителите си на полето, където се учат да засаждат култури, да се грижат за животни, да строят дървени конструкции и да поправят инструменти. Физическият труд се разглежда като естествена част от израстването, а способността да се издържа домакинство е знак за зрялост и ангажираност. Обучението е кратко, както е при жените. Момчетата посещават местни класове до 14 годишна възраст. Там те се учат на четене, писане и основни умения. След това оставят книгите, за да работят на пълен работен ден във ферми, дърводелски работилници, ковашки работилници или в местни фирми. Уменията се предават от баща на син, без дипломи или външни курсове. Финансовата отговорност пада върху мъжете. Те управляват парите, вземат решения за покупка и продажба и представляват семейството пред групата. Тяхната работа може да включва земеделие, занаяти, производство на млечни продукти, металообработване или проектиране на инструменти. Те също така договарят цените и са отговорни за транспортирането на продуктите си до чуждестранни пазари. Само мъже могат да заемат религиозни длъжности. Те са единствените, които могат да бъдат епископи, свещеници или дякони и могат да водят церемонии или да налагат санкции. Религиозни изследвания не са задължителни. Техният опит, поведение и имидж сред народа са достатъчни. Изборът се извършва чрез лотария измежду предложените кандидати. Резултатът се приема като Божия воля. Бракът е задължителен етап от пътуването им като възрастни. Мъж, който не се жени, се възприема като някой извън системата. Ухажването се осъществява с бдителност, в групови събития като панаири, песни или религиозни събирания. Веднъж в двойка, мъжът управлява домакинството. Той решава къде да живее, каква работа да следва, как да отглежда децата и как да се справя с семейните проблеми. Неговата роля се измерва с неговата вярност и способността му постоянно да осигурява прехраната на семейството. Той е отговорен за боравенето с инструменти, прости машини и определено оборудване. Въпреки че много съвременни уреди са отхвърлени, някои механични устройства като генератори, бормашини или полеви машини без електронни части са разрешени. Мъжете са отговорни за тяхното управление, поддръжка и вземане на решения кога да се използват. Решенията за това какво е позволено се вземат от всички, но те са тези, които въвеждат промените. Работните дни са дълги. Те започват преди изгрев слънце и завършват през нощта. Дейностите варират от засаждане или прибиране на реколтата до ремонт на конюшни, изграждане на сгради, преместване на стоки и договаряне на продажби. Младите мъже работят с бащите си или по-големите си братя.
По този начин те учат всяка стъпка без курсове или официално образование. Тази съвместна работа укрепва връзките между тях. Мъжките събирания също така засилват вътрешното единство. В допълнение към религиозните събирания, те се събират, за да организират общи проекти като ремонт на повредени къщи, изграждане на хамбари или подготовка на групови събития. Участието в тези задачи е задължително. Неприсъствието без причина се счита за сериозно престъпление. Ценностите се предават в дома. Родителите учат синовете си да работят усилено, да спазват правилата, да се грижат за обкръжението си и да не се отклоняват от установения път. Разговорите между мъжете засилват тази идея. Разговорите за външни модели за подражание не се одобряват. Очакването е всеки мъж да поддържа наследството, което е получил, и да не го променя. Въпреки че мъжете имат власт в домовете си, те също са под наблюдение. Религиозни водачи и съседи наблюдават поведението им. Ако някой не изпълни задълженията си, независимо дали е работник, баща или активен член, той може да получи предупреждения или санкции. Може дори да бъде изключен от групата. Животът им е белязан от комбинация от лидерство, постоянни изисквания и вътрешен натиск да поддържат очакванията си. Отлъчване. Когато групата реши, че вече не съществуваш. Отлъчването е най-крайната дисциплинарна мярка в тези общности. Тя се налага на кръстени лица, които нарушават правилата, не се подчиняват на религиозните власти или директно се изправят срещу орднунг – указ. За разлика от по-леките предупреждения, това наказание води до изключване от всички религиозни и групови дейности. Получателят спира да посещава срещи, изключва се от ритуали и губи глас в колективните решения. В очите на групата те са прекрачили граница, която не може да бъде простена безусловно. Тази мярка не се прилага незабавно. Първо, лидерите се опитват да разрешат конфликта с лични разговори, семейно консултиране или устни предупреждения. Само ако поведението продължава или ако нарушението се счита за сериозно, епископът и свещениците решават да наложат изключване. Няма обжалване. Решението е окончателно, взето в съответствие с религиозни принципи, които не търпят обсъждане. Наказанието не свършва до тук. Отлъчването е съпроводено с отлъчване, практика на социална изолация. Това правило изисква останалата част от групата да ограничи всякакъв контакт с санкционираното лице. С тях не се говори, не се яде с тях и не се участва в споделени дейности. Дори в рамките на едно домакинство, роднините трябва да спазват дистанция. Родителите, съпрузите или децата продължават да живеят под един покрив, но без ежедневен контакт. Целта е не само да се накаже, но и да се изпрати ясен сигнал към останалите. Нарушаването на правилата има последствия, които засягат всички. Емоционалният ефект е дълбок. Тези общности функционират на базата на взаимна подкрепа. Семействата работят заедно, съседите си помагат и връзката между всички е част от системата. Да бъдеш изолиран означава да загубиш човешката връзка, както и достъпа до споделени инструменти, сътрудничество на полето или помощ с децата. Изолацията се стреми да принуди към покаяние. Това е тих, но постоянен натиск. Завръщането е възможно, но не е лесно. Тези, които желаят да се реинтегрират, трябва да се явят пред лидерите, да признаят грешката си и отново да приемат авторитета на групата. Ако ангажиментът бъде приет, им е позволено да се върнат. Стигмата обаче не изчезва веднага. Някои остават подозрителни, чакайки да видят дали промяната е реална. Отбягването се отнася само за тези, които вече са били кръстени. Тинейджърите, които не предприемат тази стъпка, могат да си тръгнат, без да бъдат наказвани с тази практика. За разлика от това, тези, които поемат ангажимент и след това се оттеглят, се възприемат като предатели. За тях наказанието е твърдо и публично. Кръщението превръща личното решение в отговорност за цялата група. Не всички общности действат по един и същи начин. Някои са по-строги и налагат бързи санкции. Други се опитват да намерят решения, преди да наложат пълна изолация. Тези различия отразяват вътрешни дебати за това доколко човек може да балансира между твърдост и разбирателство. Но във всички случаи,
Целта е да се запази единството на групата и да се обезкуражат другите да не се подчиняват. Последиците за тези, които не се завърнат, са сурови. Бивши членове, които избират да живеят в чужбина, се сблъскват с емоционални, икономически и социални бариери. Много от тях нямат образователна квалификация над основното ниво, нямат приемлив трудов опит извън групата и трябва да започнат от начало. Историите на тези, които са напуснали, показват повтарящи се модели. Самота, трудности при вписване в друга среда и финансови затруднения в ранните години. Отбягването засяга и тези, които остават. Семействата изпитват постоянно напрежение между спазването на правилата на групата и поддържането на емоционалната връзка. Въпреки че правилата забраняват контакта, болката от невъзможността да се говори с дете, брат, сестра или приятел оставя дълбоки рани. Има майки, които не могат да прегърнат децата си, братя и сестри, които трябва да се игнорират, и приятелства, които са прекъснати от задължение. Всичко това е част от цената, наложена от системата. Отлъчването и отлъчването не са просто вътрешни правила. Те са стълбове, които поддържат идентичността на групата. Те служат за отбелязване кой е вътре и кой е отвън. За да се поддържа ред, наказанието е празнотата. Въпреки че боли, групата смята за необходимо да запази нещата такива, каквито са. Жените амиши. Абсолютен контрол от тялото до тишината. Жените в света на амишите следват строг набор от правила, които управляват всеки детайл от деня им. От ранна възраст те се учат как да се обличат, да се държат и да работят според това, което диктува средата им. Дрехите са семпли, в матови цветове, без бродерия или шарки. Вместо копчета или ципове, те използват кукички или кърфици, защото видимите детайли се свързват с суетата. Косата се поддържа дълга, вързана назад и покрита с бели или черни шапки, в зависимост от това дали са омъжени. Не се допускат украшения, дори венчални хълки. Ролята на жената се върти около семейството. Тя е отговорна за децата си, поддържа къщата подредена, приготвя храна, шие и се грижи за възрастните хора. От ранна възраст момичетата участват в домакинските задължения. Те се учат да готвят, да поправят, да консервират храна и да се грижат за по-малките си братя и сестри. Докато достигнат юношеска възраст, те поемат пълни отговорности в дома. Те работят рамо до рамо с майки и сестри, за да гарантират, че всичко протича гладко. Бракът се счита за неразрушим съюз. Младите жени обикновено се женят между 18 и 22 години след кръщение. Няма лични срещи или дълги ухажвания. Ухажването се извършва под наблюдение, обикновено в групови събирания, наречени пеене. След като се омъжат, съпругите приемат решенията на съпрузите си и изпълняват домакинските задължения безрезервно. Образованието е основно. Момичетата завършват училище на 14 години, подобно на момчетата, и нямат достъп до обучение извън общността. Това, което учат, е практично – готвене, шиене, градинарство, организиране на дома и понякога помощ в малки семейни бизнеси. Работата извън общността е рядка и се приема само в контролирани условия, като например групови пекарни или местни магазини. Що се отнася до здравните въпроси, важните решения не са техни. Много групи предпочитат да избягват болници или външни лекари. Предпочитат се домашните раждания и използването на наследствени средства за лечение. Акушерките са по-възрастни жени от групата, които обучават следващото поколение. Ключови медицински решения се вземат от съпрузите, понякога с помощта на областните лидери. Съпругите трябва да приемат без възражения. Сексуалните въпроси са напълно ограничени до личната сфера. Те не се обсъждат открито у дома, нито са включени в обучението. Знанието идва косвено, чрез видяното или чутото, а не чрез ясни обяснения. От жените се изисква да бъдат послушни, мълчаливи и верни. Публичните прояви на обич не са разрешени. Нарушаването на някое от тези правила може да доведе до предупреждения или сериозни наказания. Домакинските задължения са многобройни и не се прекъсват. Жените стават много рано, за да приготвят закуска, да се грижат за децата и да планират деня. Техните задължения включват печене, доене, пране на дрехи на ръка, гладене с нагрята ютия,
шиене на всички дрехи на семейството и поддържане на чистотата в къщата. Най-големите дъщери. Амишите под съмнение, митове, престъпления и това, което никой не може да докаже. Въпреки че амишите са известни с образа си на спокойствие, прост живот и религиозност, има и мрачни истории около техните общности. Някои идват отвътре, други отвън. Въпреки че много от тях не могат да бъдат потвърдени, те са част от въображението, обграждащо тези затворени групи. Има местни легенди, слухове за незаконни дейности и подозрения за прикриване, които контрастират с публичния образ на праведност. Някои доклади споменават случаи, в които отделни членове са участвали в незаконни практики, като продажба на нерегистрирани продукти, нарушения на трудовите закони или укриване на данъци. Тези действия обикновено не се одобряват от цялата група, а по-скоро проистичат от семейни решения, целящи да запазят икономическа независимост и да избегнат държавния контрол. Физическата и културната дистанция усложнява официалния надзор, създавайки пространства, където определени действия остават незабелязани. Някои твърдят, че някои ферми на амишите са били използвани от посредници за преместване на стоки под радара. В тези случаи външни лица се възползват от добрата репутация на амишите, за да прикрият дискретни операции. Затворената структура на групата, съчетана с нежеланието й да се свързва с властите, позволява някои икономически дейности да се извършват с малък надзор. Легенди съществуват и в самата група. Разпространяват се истории за тайни наказания, необясними изчезвания и древни ритуали, които все още съществуват в отдалечени райони. Макар и без официални доказателства, тези разкази подсилват идеята, че видимият живот е само част от това, което се случва вътре. Тази разлика между показаното и разказаното създава атмосфера на мистерия, която събужда любопитството на наблюдаващите отвън. Има и съобщения за необичайни съюзи с хора извън групата. Някои истории споменават съвместни предприятия, които нарушават традиционните принципи, като например неформални споразумения с участници на пазара, които дават приоритет на печалбата пред вътрешните правила. Въпреки че тези случаи не винаги сочат към организирана престъпност, те показват по-малко идеализирана страна на взаимодействието с външния свят. Това не е пълен разрив с принципите, а по-скоро сиви зони, където етиката и практичността се сблъскват. В рамките на групата, конфликтите също подхранват слуховете. В общности, където всичко се решава колективно, частните спорове могат бързо да станат публични. Конфликти за лидерство, разногласия относно орднунг или семейни напрежения се обсъждат, усилват и изопачават чрез устно предаване. Липсата на официални средства за изясняване на случващото се означава, че версиите на всяка история варират в зависимост от това кой я разказва. Отвън, начинът, по който се възприемат амишите, също допринася за създаването на митове. Интересът към окултното в затворените общности води до преувеличаване на определени аспекти. Книги, филми и телевизионни сериали представят версии, в които религиозното съществува едновременно с зловещото. Въпреки че тези представи не отразяват ежедневието, те влияят на начина, по който широката общественост интерпретира тези групи. Контрастът между демонстрираното спокойствие и слуховете за подозрения засилва тази двойственост. Изолацията не е само географска. Това е емоционална, културна и социална обсада, която започва в детството. От начина, по който се отглежда детето, до начина, по който се наказва едно провинение, всичко е белязано от мрежа от неписани правила, мълчаливи наказания и иерархии, които не могат да бъдат поставени под въпрос. Жените живеят под наблюдение, мъжете понасят натиска на контрола, а тези, които се отклоняват, просто изчезват от социалната сцена. Зад този образ на простота и мир се крие структура, която решава как всеки трябва да се държи без място за различие. Говоренето, излизането или докладването може да ви струва връзката ви с цялата общност. Познаването на най-тъмните тайни на амишите не е просто поглед към света им отвън. Става въпрос за разбирането, че тишината не винаги е спокойна, че редът не винаги е справедлив
И че традицията може да бъде и форма на ограничение.